Здравейте, скъпи българи! Аз съм Димитър Гилев, а това е Аневско кале, една от най-добре запазените средновековни крепости на територията на нашето отечество. Аневско кале е разположена на около 2 км от село Анево, община Сопот, върху южния склон на Стара планина. Надморската височина на хълма, върху който се намира Аневско кале, е около 850 метра. С автомобил може да стигнете до пътеката, по която трябва да се изкачите, за да стигнете до крепостта. Бъдете готови за преход около 40-50 минути с нормално темпо. Бъдете сигурни, че сте с подходящи обувки, защото терена е труден и доста хлъзгав. Внимавайте докато се изкачвате към крепостта, защото има камъчета, дървета и отвесни скали, които могат да ви заблудят. Използвайте за ориентир табелките и стрелките, които сочат към Аневско кале. Въпреки всичко, не бих определил маршрута като труден, но все пак много внимавайте. Според повечето изследователи тази крепост е издигната по време на Второто българско царство, но има и сведения, че на това място е съществувало древно българско светилище, както и на повечето такива подобни крепости в отечеството. Архитектурното наследство на българските империи е уникално и без аналог, но по време на османското робство част от тези уникални крепости са разрушени и дори използвани за строеж на градове и села. Въпреки огромните разрушения по време на османското робство, някои от крепостите успяват частично да се запазят. Днес Аневско кале е една от най-запазените крепости в цяла България. На места останките от крепостните стени и кулите се извисяват на височина от близо 14 метра. В най-силните си години тази крепост се е простирала на около 5000 квадратни метра. Археологическите разкопки около Аневско кале започват още от 80-те години на миналия век. Укрепеният град разполага с 2 църкви и манастирски комплекс с още една църква. Под средновековната църква археолозите откриват останки на още по-ранен църковен строеж, който датира от 5-6 век. На мястото, на което е разположено калето и подградието, са намерени следи от живот и укрепление още по-назад във времето, късна античност около 1-5 век и ранно средновековие до 10 век. Анализирайки поредица от множество артефакти, археолозите установяват, че Аневско кале в запазения се до днес вид започва да функционира в началото на около 12 век и е изоставена около 14 век, когато вече османците са нахлули по българските земи. Аневско кале е спомената и в историографията на Източната Римска империя, където хронисти отбелязват в писанията си, че крепостта е столица на владенията на братята Смилец, Войсил и Радослав. Безспорно тази крепост е арена на българското величие още от античността, през ранното средновековие и изживява своя разцвет през същинското и късно средновековие. Според повечето изследователи, Аневско кале спира да функционира след османското нашествие. По време на освободителната война обаче от 1877-78 година крепостта отново влиза в действие. Намерените осколки от артилерийски снаряди са доказателство, че останките на крепостта са обстрелвани от руската войска, тъй като турската армия успява да се укрие в тях. Има и друга версия, която гласи, че укреплението е използвано за учебна стрелба. Винаги съм казал, скъпи съотечественици, че
посещението на такива места е особено важно. Така ние се доближаваме до нашите предци и постепенно осъзнаваме кои сме ние българите. Скъпи българи, имаме дълг към нашите предци да посещаваме такива места и да опознаваме историята си. Защото под свещената българска земя лежат костите, кръвта и телата на нашите предци, които положиха животите си в олтара на Отечеството, за да ни има нас днес. Търсете, четете, учете, възпитавайте и разпространявайте истинската българска история в поколенията. Благодаря ви за подкрепата и не забравяйте, че историята не умира.